Част 2 на най-странните бизнеси, които всъщност правят много пари. Имам приятел, който е милионер от бизнес, свързан с лего конструктори. Той купува лего конструктори, разделя ги на части, живее в чужбина, не е в България, но е българин. Тези части ги складира в едно невероятно подредено хале, защото при легото всяка част има сериен номер, след което ги препродава на дребно. Идеята е, че има маняци, които сглавят огромни модели от лего конструктори, които не можеш да си купиш такъв конструктор, например на Титаник в някакъв мащаб и така нататък. И ти трябва точно определени части по номерация и ти, особено за някоя рядка част, си готов да платиш повече, отколкото струва целият конструктор, който съдържа някаква част. Един от последните примери имаше един малък лего конструктор, който струваше 80 евро, а в него има едно малко черно човече, което е лимитирана серия и само черното човече той го продава за 160 евро, т.е. цялата останала част от лего конструктора му беше бонус, освен двойната печалба, което направи. Продавайки останалите части, той ще отиде на може би 3 пъти печалба на това, което е инвестирал първоначално. Не ви съветвам да правите такъв бизнес, просто искам да ви покажа, че всеки може да прави много пари, стига да е малко креативен и да намери нещо, което му е приятно и което е наистина много нестандартно.